скъпи гости! В чест на този прекрасен пролетен месец април, в който празнуваме седмицата на гората и вчера денят на планетата Земя, ние сме подготвили нещо специално, за да отбележим тези важни за всеки човек. Това е планетата, това е нашия дом, в който живеем, така че е важно от малки децата да разбират колко е важно да се пази чиста планетата Земя. И че ако тя е здрава, то и ние ще сме здрави. Нали така, деца? Да! Сега първо ще ни Мечо и Зайко, пролета на които ще бъдат Раджина и Ники Пенев, ще ни разкажат как се раждат растенията. Заповядайте. Здравей, Зайко, какво правиш? Ще си отгледам цвете. Искам ясни. Добре, ето че семенца. Аз какво да ги правя тази семенца? Сетих се, ще ги сложа в джоба си. Градинка, защо няма нищо? А ти пошя ли семенцата, които ти дадох? Не, те са ми в джоба. Мечо, трябваше и ти да ги засееш. Добре, и аз ще ги засея. Твоето цвете е много хубаво. Всеки труд се възнаграждава. А сега ще се представим, че сме на пикник в гората. Тук е мама, ето. Искаш да отидеш при мама? Хайде. Хайде, мама. Сега, нашите палци, Матей, Вали Петков и Иво ще направят огнището за огън. Хайде. Хайде да направите огнището за огън. И разбира се, ще запалят нашия огън. Останалите деца могат да си похапнат и да се пинат край огъня. Хапнете си, пинете се от чашките, от шешенцата. Хайде. Сега Яни ще ни каже какво трябва да направим, след като си хапнем и си пинем край огъня на пикника. Яни, какво ще кажеш на децата? Пазете гората чиста и красива. Нека се отнасяме грижливо към периода.
че сега мини, за да събереш. Децата няма да хвърлят буклука на земята. И мини покрай всички децата да хвърлят буклука. Преди да се тръгнем от пикника, задължително се прибираме всички отпадъци, нали така? Теди? Теди? Готови ли са вече да се тръгнем от тази пикника? Не, защо? Какво трябва да направим? Хайде да огъсиш огъня. Защо направи това, Ради? Защото това е дом на животните, а те не могат да останат вкъщи, ако не сме изгасили огъня. Иначе ще стане голям пожар и те не могат да си стоят вкъщи. Добре, точно така. Трябва да пазим гората, да внимаваме, когато и се радваме да не да направим нещо, което се нарани, нали така? Да. Така, добре. Браво, справихте се чудесно. Сега искам да ви заведа при едно специално дърво, което посяха с батковците и какичките, които бяха тук преди вас. Но те вече отидоха в училище и искам да ви поканя ви да станете новите грижовни стопани на дъвчето. Искате ли? Да! Сега ще се облечем и ще ви заведа при това дъвче.